Чрез поредица от видеа ви обещахме, че ще ви покажем прекрасни имотни продукти, позиционирани на невероятни локации на прекрасния слънчев остров Кипър и прекрасното Средиземноморие. Ще ви покажем възможности, които да ви предоставят прекрасен лайфстайл, възможност за пасивни доходи, възможност за достъп до капитала и да получите изключително много настроение и усмивки от близките си и от приятелите си. Намираме се в уникалния проект Ла Касалия или, разбира се, на терена, на който се изгражда уникалния проект Ла Касалия. Той ще бъде такъв във времето, след като приключи неговото строителство. Сега е в суров вид, но това е и правилното време за решение, свързано с инвестиции в Ла Касалия. Намирам се на площадката на вила, средиземноморска вила от категория 2+1. 2 спални и дневен тракт. Тази вила съчетава в себе си изключителни характеристики. На върха има руф тераса, която ще разгледаме след малко. Тук до мен е нейния басейн, който да охлажда гости, собственици на вилата, като можем да видим заедно красотата на планината, която се явява зад вилата, съчетано с лазурното прекрасно Средиземно море пред вилата. Това само по себе си показва една изключителна локация и, разбира се, потенциал от всякакъв икономически характер. Рента и капитализация. А сега искам да ви поканя да видим покривната тераса. А сега да се качим на руф терасата на вилата. Разбира се, имаме възможност да видим все още недовършения и вид, който пък също от своя страна има очарование. Да сме познавали продукта преди той да придобие своя абсолютно завършен вид. Руф покрива в момента е намазан с смола, затова ще спрем до тук, но имаме достатъчната възможност да видим визията, гледките. Отново планината зад нас. Ето е съседната вила от абсолютно същия вид. Ето можем да видим от височина басейна. И да придобием максимална представа за мястото. Ниско, двуетажно, средиземноморско строителство, следващо линия на слизане от височината на планината по склона към морето, така че сградите да не закриват гледките на построените зад тях. И така, предстои да ви разкажа какви са нашите корпоративни интереси към тази вила. Какъв конкретен продукт ние сме създали
за нея. Как сме я направили достъпна и за хора, които имат, да го кажем така, лимитиран капитал. Поради факта, че тук на остров Кипър нашите клиенти нямат възможност да използват ипотечен заем за инвестиции в недвижими имоти, ние сме осигурили възможността да участват в колективна форма на инвестиции с капитал, който могат да си позволят. По този начин участват в висок клас имоти и винаги имат достъп до своите средства и ликвидност. На сайта partnersconsulting.bg може да влезете и да разгледате условията за участие инвестиционно в вилата, която вече видяхте. Там сме представили пълна информация за следната идея. Разпределили сме на определени дялове общата стойност на къщата. Всеки дял има съответно пропорционална стойност спрямо общата. Един инвеститор, който може да си позволи определена сума, вижда тази възможност и решава колко дяла да притежава. Може да притежава един дял равен на 5%, два дяла равни на 10% и така, но не повече от брой дялове общо на стойност 30% от стойността на вилата. Всеки инвеститор срещу своите дялове получава следните неща. Гарантирана годишна ваканция, която започва да използва още по време на срока на строителството на целия проект. 2026 година, 2027 година, а в 2028 година идва на първата пълноценна ваканция със семейството си в самия обект, в самия имот. В допълнение към това, по време на своите ваканционни дни, още от този момент и продължаващо след влизане в владение на имота, получава правото на използване на супер луксозен лек автомобил. Конкретно към тази вила се полага Mercedes S-клас. След малко ще ви го покажем и него. Така съчетаваме изключително добре идеята един луксозен имот да е придружен с един луксозен автомобил и ваканцията да бъде изключително пълноценна и приятна за титуляра на инвестицията и неговото семейство. Да сте чували за подобна възможност? Нарича се таймшер или споделено използване на недвижими имоти. И така да обобщим. Дялова инвестиция в изключително атрактивен имот, комбинирано с правото на използване на лек автомобил по време на гарантирана ваканция и преди завършване на имота и след завършване на имота. Нещата обаче не свършват до тук. Полет от България до Кипър, посрещане на летище и изпращане след ваканцията с луксозни трансфери, напълно влизащи в правото на използване на имота. Настаняваме се в имота. В имот, който предварително сме предоставили за ползване по време на строителството на този и когато започне да се използва този, винаги по стандарт титуляра и неговите близки и гости ще бъдат посрещнати от напълно зареден хладилник. Не свършваме до тук. Когато си тръгнат от тази прекрасна ваканция и вече мислят за следващата година, те ще знаят, че през цялото време на пълните календарни дни в една година, благодарение на Слънцето, което е 340 дена тук в Кипър, ще имаме
икономически инструмент за генериране на пасивен доход. Пасивен доход, който ще идва от управление и отдаване на вилата на външни гости. Гости, които не са съдружници в имота. По този начин титулярите на инвестицията ще получават средиземноморска ваканция всяка година на прекрасно място, дивиденти от управление на тяхния имот и можем да затворим условията на нашата програма със следното. При форс-мажорни или лични причини всеки инвеститор с предварителна заявка, с предизвестие, може да оттегли капитала, покриващ дяловото му участие и да освободи контрола на това дялово участие на оператора на програмата, а именно Partners Consulting. 6-та година развиваме нашия бизнес, в основата на който стоят инвестиции в недвижими имоти, тяхното управление, тяхното менажиране и доставянето на услугата лайфстайл и прекрасно пребиваване на остров Кипър от нашите клиенти. За тези почти 6 години разбрахме едно основно правило. 99,9% от гостите ни по време на своята ваканция разбират, че имат нужда от лек автомобил. Защо? Островите обичайно нямат силно развит обществен транспорт. Кипър и по-конкретно северната част, хората са и заможни и основно пътуват с леки автомобили. Това е начина, чрез който се прекарва най-приятно време. Да отидеш там, където искаш, когато поискаш и с когото поискаш. Без да се съобразяваш с странични фактори и условия за това. Затова ние имплементирахме в нашите програми и основно в нашата VIP Luxury концепт идеята всеки висок клас имот да се притежава към себе си и висок клас лек автомобил. Към вилата, която досега ви показвах и ви разказвах за условията по нея, също направихме избор. Ето какъв е той. Това е обичаната от мнозина, харесваната от повечето легендарна лимузина на Мерцедес и по-конкретно Мерцедес S-клас. Това е абсолютно конкретният автомобил с този регистрационен номер, който е на разположение на съсобствениците, участващи в конкретната вила. Те разполагат с правото да го ползват още в ваканциите си преди построяването на основния актив и разбира се, той ще остане на разположение и когато основният актив е готов. Харесва ли ви? Това е автомобила, който създава приятното усещане, че луксозният имот, тръгването и прибирането към него също е съчетано с луксозен, комфортен транспорт. Ами остава да се заинтересувате лично. Чао!